Логика. Вярно ли? По география, голямата река е коя? Нил. Най-дългата. Най-дългата. Амазонка е най-голямата. Аз знам, почему живот на готова как е тиха. Меридианите. Къде си го изследва? И меридиани. Нали просто... Труското убива картофа. Еми, добре. И накрая укарал картофа. Знаеш, какво направо да малък троска. Има някакъв... Труското картофа, майка, дето почему животно. Не знаме. Стопин! Къде си това? Абе, Да, че аз за първи път в живота се опитвам. Цигарите са в кухнята, зад хладилника.